заболя, заболя в гърлото и се наложи да звъним спешното. Как си, по-добре ли си? Да. Помогнаха ли ти съветите от холандската спешна помощ? Да. Ти въобще прочете ли ги? Да. Що аз го четох? Тя ми ги каза. И какво ти каза? Да ям сладолет и да смуча бомбонки. Искаш ли да я купим тая къща? Направих си едно кафе и сядам да разкажа за помощта, която ни оказаха от спешното, когато се наложи да звънем за Радослав. Понеже който е гледал предишното ми видео, знае, че той внезапно се разболя, заболя го гърлото и се наложи да звъним спешното. Да, може да звучи малко несериозно, но тук нещата така са устроени, че събота и неделя, ако ти се случи каквото и да било свързано със здравето, няма към кого да се обърнеш, освен на спешния телефон. Като оттам имаш две опции. Едната е, ако случая е наистина спешен, да натиснеш едно, а ако, не, ако търпи отлагане и не е на живот и смърт, да изчакаш на линията. При нас не беше много спешно и решихме да изчакаме на линия. Ми казаха на слушалката, че трябва да изчакам около 60 и не знам си колко минути и дали бих искала да ми се върне обаждане на този номер, когато има свободен човек на линията. И за да не чакам нали, на телефона повече от един час, съответно аз натиснах да. Трябваше да се натисне звезда, ако не се лъжа. Оттам те питат да потвърдиш дали на този номер искаш да ти звъннат, ти потвърждаваш и линията прекъсва. Обясних на жената, че моя мъж е много зле, че чувства, че гърлото много го боли, че не може да говори, че не може да се храни и че усеща, че са му подути сливиците. Не знам, аз не съм много наясна с тези неща, но ето като страни наистина той имаше две подутини като топчета. И това е нещо, което него главно го притесни, защото нали ние знаем, че когато има нещо такова, не трябва да се омалуважава и трябва да се потърси лекар, за да се предпише евентуално антибиотик или поне така се случват нещата в България, защото все пак това е инфекция и може да има неприятни последици. И поради тази причина всъщност той се притесни и то се притесни доста. И решихме, че ще звъним, за да ни се окаже съответната помощ. Жената ми слуша, но в крайна сметка пожела да говори с него. Тя го слуша, пита го дали е пил парацетамол, дали е вземал някакви медикаменти. И то реално ние за това се обаждаме, за да ни бъдат предписани някакви медикаменти. При което жената пожела да той да й продиктува данните си, да му каже имената си, адреса си и така нататък. Аз го попитах нали, отстрани дали той би желая аз да го направя това, защото аз осъзнавам, че на него му е трудно, особено когато тук, като си кажеш името и фамилията и трябва да ги повториш, да ги спелуваш поне 4 пъти, докато ги запишат правилно и в крайна сметка винаги има грешка. И ние много добре го знаем това. И с имейла е някаква страшна мъка винаги. Пощалена дойде. Остави някакво. Съответно му задаваше и допълнителни въпроси, като има ли температура, има ли болки в мускулите, дали си е правил тест за корона. И така нататък много допълнителни въпроси, които искаше да знае. И накрая, след като той каза, че няма температура, че няма болки в мускулите, че не му е запушен носа, че може да диша и така нататък. Просто го боли много гърлото, гори му, подуто е и така нататък. Тя тогава реши, че в неговия случай е най-добре би му повлияло да яде много сладолет,
да пие студени течности, в никакъв случай не топли, студени, да пие парацетамол до 4 пъти на ден и да смуче бомбони, каквито и да са, просто да са бомбони, които ще предизвикват повече слюноотделяне. В общи линии това и бяха съветите. Поиска му имейла, за да ги изпрати и там, едно такова списъче, че те, давайки тези съвети, искат, ако няма подобрение след 10 дни, да се свържим пак с да потърсим лекар. И според мен са твърде дълго време, в което ти трябва да чакаш без да се лекуваш. Но когато става въпрос за Борис, например, извън на спешна помощ, когато се наложи нали събота и неделя, иначе си звъня на нашия медицински център, към който сме се регистрирали, но те естествено не работят събота и неделя. И те винаги ми казват да изчаквам, да давам парацетамол, да изчаквам, да давам парацетамол. И примерно звъняла съм и за температура, когато е имал, и те пак така ми казват, да, давайте парацетамол и до 3 дни, ако не му спадне, пак се опадете. Което като става нали, въпрос за малко дете, вече малко доста изнервящо. Но няма, в смисъл това е положението, няма какво да направиш, няма как да си самопредпишеш антибиотик, няма и как да си го купиш, защото без рецепта няма да ти го дадат в аптеката. Предполагам, не съм пробвала да купувам просто и така. Но примиряваш се просто и започваш да търсиш варианти в интернет. Пред мен това лечение, което се оказва по телефона, е много несериозно и ако наистина нещата отиват на към пневмония или бронхите, как ще разберат? В смисъл само от симптомите, които пациента казва, ами как така без да се погледне гърлото, примерно, без да се види как, за какво става въпрос. Да, просто те изслушват по телефона и ти казват да пиеш парацетамол и да се обадиш пак след 10 дни, да смучиш бомбонки, да ядеш сладолет. Слава Богу, Радослав е вече по-добре. Точно на следващия ден започна да се подобрява. Яде сладолет, пи студено и каза, че да, наистина, може би са прави, има до известна степен облегчение, макар че нали ние знаем, като си настинал, като те боли гърлото, пи чай, топъл горещ чай. Купи си между другото 3 пакета с бомбони, както му бяха казали, пи парацетамол, пи всякакви там неща, хапчета, които ще имаме в аптечката от България, идва куриер. Тук в супермаркета, между другото, също се намират някои неща. От първа необходимост, като парацетамол. Тук парацетамол има в най-различни варианти. Има парацетамол за възрастни, има парацетамол за деца, има на таблетки, има на сироп. И в общи линии много варианти на парацетамол. И като цяло това универсалното лекарство за всичко. Това просто исках да ви разкажа какво се е случило, как протичат тук нещата в ситуации на разболяване. Не е много приятно, когато наистина си болен и безпомощен и ти казват да чакаш. Страна, може би в България в това отношение малко повече ми допада, защото поне малко по-адекватно се взимат мерки. Поне доколкото съм чувала, аз докато съм живяла в България, много рядко ми се е налагало да ходя на лекар. Но слава Богу, просто можеш да отидеш да се видиш с лекар. Да те погледне, да те пипне, да види, да си отвориш устата и въобще да... Да, има такъв вариант, докато тук няма такъв вариант. Може би, ако си много болен и вече си припаднал и така нататък, най-вероятно тогава бих ти се обърнало малко повече внимание. Дори да не ти предпишат антибиотик, просто да те видят, да ти се обърне внимание, ти самия да се облегчиш от факта, че те е видял лекар или че лекар е видял детето ти и че не е заподозрял никаква опасност. Това е много важно нещо за един родител, да, когато нали става дума за дете, поне да заведе детето, да го види лекар и тогава самия родител да се почувства по-добро от това, че някой е обърнал внимание на това детенце и че го е проверил и че няма опасност от влошаване. Поне това, нали, дори без да му се предписва нищо. 14 градуса през февруари. Thank you.
Бави, готов ли си? Ей, не се срамувай! Ще отиваме ли малко да поиграеш? Ето тук идвахме през последната година всяка сряда на логопед. Сега стискам палци това да е последния път, защото Боби все пак ще тръгва на училище и няма как да ида. Айде! Давай. Хало! Ева, да изчакаме в чакалнята. Ще изчакаме 5 минутки и после отиваме, защото сме малко подранили. Можеш ли сам? Има още 2 минутки и ще изчакаме. Боби, не гледай под вратата. Има ли някой там? Има ли някой? Не, дей така, че има друг човек. Има ли друго дете? Гледай го какво прави. Чакай. Я сложи новите очила да ги видим, дали си хубаво. Оооо, много е хубаво, Боби. А да се ти слагаш вътре, тати? А? Се чупат. И така, Боби, се здоби с нови очила. Този магазин има дрехи на Shein. За първи път виждам физически магазин, на който да се продават стоки на Shein. Ах, че са хубави, с UV защита и силиконови рамки да не се чупят. Но... Айде сложи ги на меч. Да, обичам те. Кажете, по-сериозно, снимам. Да. Снимам, казах. Кажи сега къде си ни довел. При малкия пит. Това е заведение, което е в центъра на Венло и където е семейен бизнес. Семейна закусвалния за хамбургери в Венло. И много ти харесва, на теб разбрах. Това е най-хубавите хамбургери в цяло Венло. Миналия път, като си идвал, какво си направи впечатление? Да, направя ремонт. По време на короната имало време и е направил ремонт.
И бъргерите са със страшно качество. Месото е с много хубаво качество. Картофите също, фритюрницата е супер. Сменило оборудването на цялата кухня. Ти си го спомняш как е било преди ли? И винаги са много учтиви, много бързо става. Аз си спомням, че преди бяхме тебе и бяхме поискали салфетки и поискахме на английски, те не ни разбраха какво искаме. Да, имаш един дето, трябваше 5 пъти да му повторя да ми даде салфетка. Точно така. Нали тук беше? Беше много давно. Да. Преди да се роди даже Боби май. Но ти смятате колко давна съм била тук за последно. Ма изобщо не си спомням оборудването какво е било тогава и сега. Ма и преди след това сме идвали, но ти не помниш. И да, най-вероятно. Днес е 15 февруари, 14 градуса. Слънце, безоблачно небе, супер зима. Ти какво гледаш? Ние вече се прибрахме. Боби се здоби с нов воден пистолет. Боби, покажи пистолета. Така, Боби се здоби с нов воден пистолет, с нови очила, слънчеви и с нова кутия за храна и бутилка за вода. Защото утре му предстои да ходи да отиде в училището за пробно. Ще стои от 9 до 12, доколкото разбрах, за да види горе-долу къде ще ходи, да малко да опознае средата, да се адаптира. И от другата седмица живот и здраве ще тръгва вече всеки ден. Но за утре ще ни трябва бутилка за вода и кутийка за храна. Ще хване яденето на плодовете, което е в 10 часа. И трябва да му се приготвят някакви плодове. Ще му сложа банан, ще му сложа малинки и ще му нарежа една ябълка, защото предполагам и другите деца ще имат ябълки. Той може да се надъха да хапне малко. И в 12 часа по принцип започва обяда, но той тогава ще си тръгва, така че за обяд няма да му приготвям. Но ще трябва да му купя по-хубава кутия за обяд, защото тази, която взехме днес... Тази, която взехме днес, не е много практична, но поне имаме за първо време. И така, тук приключвам видеото. Надявам се да ви е харесало, да ви е било интересно. Веднага ще започна да снимам следващото, като се постарая това естествено да го пусна веднага тази вечер, защото не обичам да се забавям с видеята и да ги пускам един месец след като съм ги снимала. Винаги гледам на момента да ги пускам, за да виждате кадри от реално време. Сега ви казваме чао, благодаря ви, че ни гледахте. Ще сме ви още по-благодарни с Боби. Ако ни харесате видеото, ако ни оставите по някакъв коментар и ако се абонирате за нашия канал. Благодаря ви още веднъж и чао за сега!